Световният ден за борба с хепатита се провежда всяка година на 28 юли. Традиционно регионалната здравна инспекция провежда кампания в рамките на няколко дни с цел превенция и информираност на населението в област Хасково. Безплатните изследвания за хепатит Б и С ще се извършват от 24 до 28 юли от 9 часа до 13 часа в микробиологичната лаборатория в сградата до общината. Това не значи, че само в тези 5 дена правим това изследване. В кабинета за анонимно и безплатно изследване и консултиране за СПИН имаме такива тестове, разполагаме с такива тестове и всеки, който желае, може през останалото време на годината да дойде и да се изследва. Изследванията за доказване на повърхностния антиген на хепатит Б и на антитела срещу хепатит С се правят в рамките на 15 минути с помощта на бързи тестове. Тази година мотото е не чакай, за да си предпазим и близките си. И се набляга на това, че върху превенцията на тези заболявания и важността на тези заболявания. И ако се хванат ранно, с ранна диагностика, има лечение и човек се живее един нормален живот. На 26 юли ще бъде разположен мобилен кабинет на площад Свобода, в който желаещите също ще могат да се изследват за вирусни хепатити. От началото на годината до сега в Хасковска област са регистрирани 5 човека с хепатит Б, а с хепатит С няма констатирани.